Тази седмица в Бръзди. Първи фестивал на домашните сирена. Семейна ферма в Словения. И овцете на един градски човек в Сливенския Балкан. Бръзди. Смело на село. А сега към село Ичера и стадото на Николай Къчев от Сливен. За поредния гражданин предпочел селото ли ще става въпрос? Не точно, но ще видиш сама. Как се определите? Градски или селски човек? Вие живеете в Сливен, нали така? Живея в Сливен, да. Да, дейността ми, пък по-голямата част е свързана с селото. Някак си ми се струва, че може би селото и града винаги трябва да бъдат заедно. Ръка за ръка, да. Да са винаги в тясна връзка, да се взаимодействат. Няма как да се отдели едното от другото. Продуктите, които трябва да се хранят в града, трябва да идват от селото. Вие кое поколение овцевъдите? Нямам представа. В смисъл, рода ми, аз съм каракачанин и винаги сме гледали овце. Хиляди години, най-вероятно, стотици години, не знам. Не мога да определя. Много са красиви, виждам котленска, каракачанска и другите са смесени. Да. Коя по-лесно се гледа? Те са много идентични. Те са типично местни наши породи, старите породи. Качествата на месото на агнетата е много добро. Те са си старите породи. И са адаптирани за нашия климат, за нашия релеф, тук, за нашата география. Колко овце са тук сега? Около 605-6 там някъде са. А колко са ви общо? Общо почти 2000. Лятната паша се чувстват много добре. Колко още ще бъдат тук? До края на ноември изкарваме в Балкана. Да. И след това? След това зимата долу сме Тополчани. Имаме 2 бази, там зимата си. Агнивния период, там зимуваме. Тополчани не е ли от другата страна на Балкана? Да, южно от другата страна на Балкана. А как ги прекарват? На ход. На ход? На ход, да. На ход. Пътеките стоят, и пътищата горски стоят. И за колко поляните време? Стоят. Сутрин от 8, ако тръгнем, до вечерта, до към 4, след обед. Успявате в рамките на деня слизаме, да. Малък е този преход. Лятото на планинските пасища, зимата даже до Беломорието с цигали. Прародителите, така да се каже, да. Вие като започнахте, какво беше стадото? Как го надградихте? Увеличихте ли го? В покрайнините на Сливен с 120 мисля, че овце и то смесени породи, нали, каквото имаше. Към момента малко месодаени имахме, кръстовски и в последствие, нали, реших да се върнем към старите породи. От 2008 година започнах така. Кочови разплодници вземах от колега наш, който отглежда. От Сидер Сидевчев, трябва да го знаете, няма начин. Майки събрах от Кот района, от него вземах също. И 8 година, сега коя съм, 21-а, 13 години, да. Намаляват стадата. Ваши колеги продават цели стада. Да. Най-трудно е на малките, когато стартират. Години наред наблюдавам тук при нас тенденцията, малките така ги неглижират, пък се забравят, че всички сме били малки някога. И е трудно, да речем, примерно до 200 животни, до 300, нали, първите години е най-трудно. Много хора стартират 1-2 години и приключват. Докато се адаптират, нали, нямате опита. Вашите стада хич не са малко като бройки. И предполагам, че има много припани камъни в тая работа. Най-тежи е постоянната смяна на правилата, примерно. Това е нещо, което не можеш да го предвидиш и следиш във всеки един момент къде, какво се променя, на къде се променя. За всяко едно нещо, за кандидатстване, за животни, за всяко едно нещо. Всеки ден се сменят. Всеки ден нови неща. Не ми харесва малко и отношението към животновъдите, така някак си самата професия. Така го сещам, аз може да греша. Малко се неглижира, малко, те чубани там. Който откъдето го фанеш, става чубани. Нали? Пък не е точно. Ако искаме хубави чисти храни, сещам се тая реплика, къс да е пътя от производителя до потребителя. Много хора идват на фермата, колем, взимат си го и отиват. Да, знае откъде
Посочва го, е там. Е там, тук е отгледано, не на другия край на света. Тук е отгледано, тук. А вие само с овцете ли се занимавате? Само с... По принцип имаме търговска дейност, употребяване автомобили. Овцете ли помагат търговията или търговията овцете? Или сте намерили баланса? Да, баланс. Диверсификация или как се нарича, да. В много от моментите, през годините, като се върна назад, точно в тежки моменти, примерно за търговията, точно тогава, примерно, ще дойде подпомагането или нещо в зимните месеци. Помагало насам, помагало обратно после. Когато пък другите нямат пари за фуражи, нали, аз пък имам другата възможност, зареждам си фуражите, така и добре се получи. Най-важният съвет, който ще помните за цял живот от баща си, от дяда си? Опита, който ми предал, в един съвет, в едно изречение няма как да се впише. Специално за животновъдството. Може би даже... Трябва да се покрай такъв човек, за да го възприемеш и така. А има ли кой да ви наследи след вас? Да. Сега за наследяването е по-такъв вече е по-сложен. Да. Имам 4 деца, щастлив съм. О, 4 деца са ви живи и здрави. Някой ще наследи, няма начин. Проявяват ли вече интерес? Като малки всички проявяваха, в последствие, нали, с възрастта различните интереси. Баткото вчера го изпратихме студент, така че надявам се, че ще се връщат. Аз съм им дал примера, виждали са го през годините от мен, от дядо си. Сега оттам насетне те какъв път ще изберат. Не сме с майка, никога не сме се опитвали да ги манипулираме, нали, са такъв. Аз предполагам, че и вас никой не ви е... Даже моите родители държаха да не се занимават с живота. Така ли? Да. Не, много тежка е тази работа, неделя, човек. Ама вие какво не? Не знам как се случи така, връщах се. Следва една балканска история, която се случва в околностите на красивата словенска столица Любляна. Нали така? Да, ще видим потомствена ферма, в която най-младият работник от семейството е на 5, а най-възрастният на 91 години. Кога започнахте такива млади хора да се занимавате с тая ферма? С моята Ана поехме фермата преди 5 години и започнахме да правим и сирене, и кисело мляко. Добавихме и млекопреработка. Къде ви е цеха за преработка? Ето там, точно до обора, направихме една малка мандра. Колко е голяма фермата? Какво има в нея? Площта на стопанството е 55 хектара. Имаме 90 глави добитък, 44 дойни крави и млади животни. Ана, ти как реши да се занимаваш с фермата? Ами аз съм се родила във фермата, тя просто е част от мен. Този начин на живот е част от мен. Да, но все пак едва преди 5 години си се захванала с фермата. Преди 5 години баща ми предаде фамилната ферма официално, но аз винаги съм работила тук. Колко мляко добивате от тия крави? На ден доим между 30 и 35 литра от крава. Много са ви хубави кравите. Изобщо не се изненадвам, че дадат по 30 литра мляко. И ние се радваме, че успяваме да постигнем такъв млеконадой. Има защо. Това теленце е съвсем малко. Кога се появи? Стар 3 ore. Сериозно? Само 3 часа? Да. Какво е, мъжко или женско? Мъжки. Мъжко. По-добре беше да е женско, нали? И на мъжкото се радваме, стига да е живо и здраво. Ще разширявате ли фермата или това е така максимума крави, който можете да отглеждате? Това е максимумът животни, за които можем да се грижим. Определено нямаме сили за повече. Единственото, което можем да увеличим, е производството на млечни продукти. Защитихме сертификат избрано качество от Словения и това ни дава възможност да продаваме директно на детски градини и здравни заведения. Така проблема с реализирането на продукцията става много по-лек. Цялото мляко ли преработвате или продавате част от него?
Не, по-голямата част продаваме като суровина в Италия. Започнахме да продаваме там 2008-2009 година. Цената на млякото у нас падна драстично и намерихме пазар в Италия. Оставаме на този пазар и до сега. И колко струва литър мляко? Продаваме литър мляко на 33 евроцента в Италия. Всъщност фермата се намира вътре в самото селище. Това при вас разрешено ли е до къщата? Да, нямаме проблеми. Разбрах, че ти се занимаваш с кравите. Занимавал ли се беше преди да поемете фермата с Ана? Да, аз съм израсъл в такава ферма, но работих 5 години като професионален шофьор. Чак след това се завърнах към фермерството. Доволни ли сте изобщо от това, което направихте от фермата? Изкарвате ли си прехраната спокойно? Ами да, нещата за сега вървят добре. Макар че като си с камиона, нещата са доста по-прости, отколкото с фермата. Щастлив ли си тук на фермата? Да. Къде беше по-щастлив, с камиона или тук? Понякога камиона ми липсва. Един път в годината ходя да направя няколко курса с камиона за душата. Как се запознахте? Срещнахме се, докато карахме камионите. Тя развозваше мляко, а аз друга стока и се запознахме на една отбивка за отдих на пътя. И от тогава не сме се разделяли. Той ми каза, че му липсва камиона понякога. На теб липсва ли ти? Да, много, но заради семейството и работата е невъзможно, но ако някога имам възможност, бих се захванала с това отново. Кажете ми, тук в района има ли много млади фермери като вас? Не, намаляваме от година на година. Тук в селото по-рано имаше поне по една крава във всяка къща, а сега сме само 2 ферми с по 100 глави и 5 по-малки. Защо според вас се случва това? Ситуацията е такава, защото за повечето хора тази работа е трудна, свързана с много лишения. При нас работният ден не е 8 часа, знаете, а често 15-16, а понякога дори и не спим. И въпреки това го избрахте? Урисани сме още от люлката. А как преживяхте ковида? Не беше лесно, но намерихме начин. Приемахме поръчки по СМС и организирахме доставки до адреси и успявахме да продаваме дори при най-строгите мерки. Може ли да погледнем какво има в мандрата? Добре, ама да знаете, че не е много подредено. Нищо! Значи, Ана, ще се стремите от тук натам да увеличите производството на краен продукт. Целта ни е да увеличим преработката на мляко. Цялото мляко можете ли да преработвате? Ние не сме дооборудвани, за да преработваме цялото мляко. Сега предстои да купим една по-голяма цистерна и постепенно да увеличим преработката. Ние преработваме месечно до 2 тона мляко, което не е много, и произвеждаме 10 вкуса йогурт, извара и сирене за барбекю. Колко са кокошките сега, Ана? Имаме 40 кокошки и по някой петел. Аха, а този петел много интересен изглежда, направо като от картинка. Това е шикернейски петел, словенска автохтонна порода. Кокошките са ни основно за хоби. Те бяха 100, но имахме проблем с една лисица и това остана. Продаваме и яйца, но това е много малко. 4 кори на ден, те свършват веднага. Значи, Ана, така ви изглежда зеленчуковото стопанство. Колко вида зеленчуци произвеждате? Отглеждаме 10 вида сезонни зеленчуци, като продаваме само от тях. Не докупуваме нищо. Я ми кажи, на какви субсидии вие като едно малко стопанство можете да разчитате от държавата и от Европейския съюз? Честно казано, почти не се възползваме от тях. Взимаме само субсидията на хектар и на глава животно. Защо? Не знам. Нямаме интерес, има страшно много бюрокрация, а парите са незначителни, така че докато можем да се оправяме сами, ще продължаваме без тях. Взехме, като започнах субсидия за млад фермер, и това беше. Всъщност, вие ограничавате ли по някакъв начин пестицидите, които използвате?
Да, ние на практика не използваме пестициди при производството на зеленчуците. Виждате всичко колко е малко и просто плевим на ръка. Копаем, косим. Какви клиенти имате? Откъде идват? Имаме си редовни клиенти от години и от Любляна, и от селата наоколо, а най-хубавото е, че тези редовни клиенти се увеличават от година на година и това наистина ни радва. Момчета, харесва ли ви тук във фермата? Щастливи ли сте? Какво правите по цял ден? Играем си, помагам на татко с трактора. Понякога с дядо ходим на нивата и така. Тези трактори откъде са ви? Деди. Дядо ни ги подари за коледните празници, ги получихме. Много ни харесват машините, трактора, багера, харесва ни всичко, което можем да правим тук. Ана, хубаво ли е с директните продажби? Успявате ли да държите добри цени, по-добри, отколкото ако продавате на едро? Да, продажбата от директен производител става все по-популярна през последните години. Цените, на които продаваме, не са нито ниски, нито високи. Стремим се да оставаме в златната среда. Сами търсим възможностите за директни продажби. В началото търсихме детски градини, предлагахме им зеленчуци, а сега с сертификата Избрано качество от Словения им доставяме редовно млечни продукти. Политиката в това отношение е добра. Вече не трябва да участваме в обществени поръчки, а имаме право като производители да отидем и директно да им предлагаме наши продукти. Проверяват ли ви за употреба на пестициди и изобщо какво проверяват точно? Контролират качеството на фуража, преработката на млякото, пестицидите. Изобщо всичко трябва да е възможно най-натурално. Майко, Ана, кажи колко години си сега? 91. Охо, 91. Цял живот ли си била на фермата? Не, работех на 3 места повечето време. На фермата, на пазара и на заплата в завода за батерии. Радваш ли се, че твоята внучка Ана поема фермата сега? О, тя сега е стопанката, както беше и моя мъж. Виждам, че ти продължаваш да работиш. Да, мога да работя само седнала и помагам с някои дребни неща. На нивата вече не мога да ходя. Представяш ли си живота си без фермата? Не. Винаги съм предпочитала работата на фермата, а не тази в завода. Благодаря ти, да си жива и здрава още 100 години. Хвала. Добър ден! Ана съм аз. Като моята дъщеря Ана и като майка ми. Да. Откъде идвате сега? Помагах на съседа ми да орежем зелето. Аха, помагате ли си така фермерите? Винаги си помагаме с съседите. Проспериращо ли е днес да си фермер? Мисля, че да. Виждате дъщеря ми, която е успешна в тази работа. А кога беше по-лесно да си фермер? Когато вие управлявахте фермата или сега? Сега, разбира се. Аз в продължение на 22 години развозвах мляко и след това се занимавах с фермата. От 2002 спрях работата с камиона и се посветих на стопанството. Сега с младата работна ръка е много хубаво. Сам не можеш да се оправиш с такава ферма. Душата ми се радва на това, което постигаме. Само трябва да има повече подпомагане за младите фермери, защото такива като Ана са много малко. В Словения направо е катастрофално с младите в земеделието. Останаха само хора от моето поколение и по-възрастни даже. Младите не виждат финансова перспектива. Трудно им се вижда. А аз съм късметлия с Ана. Не са много фермерските деца, които искат да продължат занаята на родителите си. Отиват в града и край. Сега ще бъде натурално, цветно и вкусно. Отиваме на първото издание на празника на домашни сирена в село Чернивид, Тетевенско. Селото прочуло се у нас и в Европа с уникалното си зелено сирене. Видях преди малко доста хора имаше. Обикновено е така. Това е прочутия странджански манов мед. Защитено наименование за произход, биологично сертифициран
и с 2 златни звезди от сляпа дегустация в Англия. Каква е връзката между този прекрасен продукт и домашното сирене? Според мен връзката е, че едното без другото не може. Снощи го пробвахме, господин Цветан Димитров ни даде зелено сирене, ние добавихме странджански манов мед и се получи един елексир. Страхотен вкус. Надяваме се да вкараме повече наука, надяваме се да имаме усещането, че знаем и вървим в правилната посока и искаме да запазим унази част от паметта ни, която ни прави българи. А храната, ние посягаме всеки ден към нея и сиренето е унази отправна точка, в която могат да се развиват и занаятите, може да се развива земеделието, може да се развива кулинарията. И за това ми се ще да вярвам, че нещата ще върват към такава посока. Зеленото сирене в черни вид е продукт, който се надяваме да включим и в стартиралата наскоро национална програма за местни и регионални продукти. Целта на тази програма е да се даде видимост точно на такива местни продукти и на местни производители, които съхраняват и произвеждат уникални продукти. В рамките на програмата ще се взаимодейства с различни държавни институции, които работят, които вече са свършили много работа, включително и местната администрация, включително и пазителите на тези продукти, защото кулинарията, българската кулинария може да бъде и трябва да бъде част от визитката на страната. Голяма опашка. Голяма опашка, много чакане, но има защо. Защо? Искаме да си купиме български продукти, произведени от малки производители, да почнем да се връщаме към нормалната храна, произведена в България. Вие откъде сте? От Дупница. Чак оттам? Чак. И сте дошли до тук? Да, разбира се. Това е един млечен деликатес под това наименование, специфичен за нашия край, крок-мач. А иначе се е правил в цяла България под различни наименования. Някъде му казват крот-мач, някъде му казват ахчак, някъде катък. Има и малка разлика в технологията на направенето. Уникален продукт е. Хареса ми, че хората се завръщат към домашните неща, към хубавите и ми доставя удоволствие да го правя. С брат ми отглеждаме каракачански овце в едно село близо до Черневит, 400 бройки. Цялата идея за нашето отглеждане на овце идва от нашата баба. Нашата баба гледаше малко овце. Тя научи да правим сиренето, което в момента сме предоставили на хората да го опитат. Тя научи отношението към живота, защото е много важно самите животни как ще бъдат разположени, преразположени. Наши животни изцяло се отглеждат пасищно и продуктите, които се правят от тези овце, са уникални. Мандрата съществува от 1956 година и е ориентирана към производството на традиционни сирена и кашкавали. Ние не работиме с добавки, каквито и да било извън суровото мляко, които не са включени в етикета ни. Произвеждаме изцяло саламурени сирена, кашкавали и други продукти, абсолютно натурални са и естествени. Тоест това е връзката с домашните. Точно така, по традиционна рецепта са. Дори сме актуалния носител от последното изложение в Интерекспо център на златните медали за традиционно сирене и кашкавал. Шафран и изложение на домашното сирене. Каква е връзката? Връзката е една среща с Цветан Димитров, за да опитам неговото сирене и тогава ми дойде идеята да го помоля да направи сирене с шафран. И оттам тръгна сирене, деликатеса, сирене с шафран. Аз преди 10 години открих едно сирене, не къде да е, в Тетевен. Жълто сирене, което се е правило с енювче от бай Иван. Записката обаче беше датирана 1885 година. И тъй като бай Иван аз не можех да намеря, 10 години издирвам някой да ми разкаже как се прави закваска, мая,
точно за това сирене. Жълто. За това жълто сирене. И с един мой приятел от Пирот, той ми показва снимка на енювче и казва: в България това използва ли се за нещо? И аз започвам да изброявам за всичкото, което знам, нали, за какво се използва енювчето. А вика: знаеш ли, че с енювче може да се прави сирене? Моя баща беше ми разказвал и аз мога да ти разкажа как се прави, нали, тази мая за сирене. И всъщност следващата година ще направим точно това, ще възстановим сиренето, жълтото сирене, което се е правило с енювче в Тетевен. По рецепта за мая от Пирот. Но за да се случи това, за да имаме още едно българско сирене, което се прави с такава интересна закваска, беше повод празника на домашните сирена. За мен той беше изключително успешен в тази посока. Още едно сирене ще бъде спасено. Това беше всичко за днес. А другата събота ще има български кестени и хърватско прошуто. Бразди! Класиката е модерна.